когато решенията за българската енергетика се вземат на тъмно, печелят енергийните олигарси, като Христо Ковачки. Време е политиците да престанат да обслужват сенчести интереси в името на краткосрочни печалби. Време е замърсителите да започнат да плащат, вместо да им плащаме ние. С данъците си, със здравето си и с бъдещето си.